Здравейте, с по света и у нас в 9. Жълт код за опасно време в почти цяла Северна България днес. Синоптиците предупреждават за очаквани валежи от сняг и дъжд в 12 области на страната. Най-сериозна е ситуацията в Русенско, където натрупалият сняг затвори пътя към Бяла. Подробностите от Теодор Стамбулиев. Добро утро! Добро утро! Намираме се на изхода на Русе в посок София и картината зад гърба ми сама говори за ситуацията в момента. Пътя е затворен от 3 часа тази нощ заради снегонавявания и закъсали тирове с изтрити гуми. Ситуацията на изхода към Варна е нормална. Пропускат се леки автомобили и тежкотоварни. Тази сутрин е имало за кратко блокиране на пътя Русе-Силистра, отново заради закъсал тир, но в момента там ситуацията е добре. По пътя Русе-София има заобиколен маршрут от Две могили и Иваново. Ето обаче какво коментираха шофьорите за тази ситуация. Пътувам за работа. Почти всяка зима се случва това нещо. Винаги зимата не изненадва, особено ако не е първия, ще е втория сняг. Така че абсолютно за Русе това нещо е нормално. Стоя и чакам като всеки нормален човек. Ако не освободят, освободят. Ако не, паркираме отстрани, се прибираме с нещо друго към вкъщи. В момента няма данни за селища, останали без ток и вода. Иначе ситуацията в Русе е под контрол. Градският транспорт се движеше още в ранните часове. Разчистени са основните улици и булеварди. За поддръжката на пътищата се грижат около 25 снегопочистващи машини. Това е от нас, колеги. Благодарим ти. Информация на Теодор Стамбулиев. А още за очакванията на синоптиците за снеговалежите в страната очаквайте след минути в края на емисията. Засилени проверки за студентския празник днес в София и в планинските курорти. Общинските власти и полицията по места ще следят дали се спазват противоепидемичните мерки и няма да допускат събирането на повече от 15 души на едно място. Тази година, 8 декември, не напълни курортите със студенти заради пандемията. Почти всички резервации в хотели, къщи за гости и хижи са отменени. Ресторантите и заведенията остават затворени според заповедта на здравния министър. Санкции грозят нарушителите от 300 до 1000 лева за участник в нерегламентирано събитие и от 500 до 2000 лева за собственик на обект. 2764 нови случая на заразени отчита единия информационен портал днес при направени 6260 PCR теста. Това означава, че над 44% от пробите са положителни. Най-много случаи са регистрирани в областите София, Пловдив и Стара Загора. Излекуваните през последните 24 часа са 3370. В болница остават повече от 6800 пациенти, 523 от тях в тежко състояние. Починалите за деня са 213. Великобритания започна масовата вакцинация срещу COVID-19. Лондон одобри препарата на Pfizer-BioNTech и в рамките на тази седмица около 400 000 души ще получат първата доза от него в избрани 50 болници. Сред първите, които ще бъдат вакцинирани, са хората над 80 години и служителите в домовете за възрастни. Следват хората, които се борят с инфекцията на първа линия и тези, които са над 75 години. Ваксината е двукомпонентна. 21 дни след първата доза се поставя втора. Ваксинирането не е задължително. Великобритания е най-засегнатата в Европа държава от коронавируса. Жертвите на опасния щам в страната са повече от 61 000. Ситуацията остава тревожна и в други държави. Френските власти признаха, че е много вероятно строгата карантина да остане в сила и след 15 декември. Причината – броят на новозаразените с COVID-19 не намалява с желаното темпо. Като цяло, новите случаи на коронавирусна инфекция в Германия намаляват. В Бавария обаче, където смъртните случаи са най-много, отутре вероятно ще влязат в сила нови по-строги ограничения. Според Световната здравна организация, ваксината срещу COVID-19 не трябва да бъде задължителна. Трябва активно да се обясняват ползите от нея, допълват здравните експерти.
Избраният за президент на Съединените щати Джо Байден номинира за министър на отбраната генерала от резерва Лойд Остин, твърдят американски медии, като се позовават на няколко независими източника. Ако кандидатурата му бъде утвърдена, 67-годишният Остин ще стане първият афроамериканец, оглавил Пентагона. Първоначално за позицията беше спряган на Мишел Флонрой, бивш помощник министър по европополитическите въпроси във военното министерство. Генерал Остин е работил активно с Байден в администрацията на президента Барак Обама. Бил е заместник-началник на щаба на американската армия и последният командващ на американските сили в Ирак. През последните години генералът е член на борда на директорите на голям контрагент, с който Пентагонът работи, а консервативните сенатори не одобряват подобни връзки. С това се разделяме. Още проверена информация ще откриете на сайта на БНТ, както и в мобилното ни приложение. Останете с програмата ни след секунди. Обещано синоптичната прогноза от Павлета Терзийска.